Колко е минималната заплата 99-та година? 67 000 лева на месец. Ако си мислиш, че хората са били ненормално богати, се бъркаш. Всъщност е точно обратното. През 92-та минималната месечна заплата е 620 лева. Следващите няколко години десетки банки фалират заради тежка корупция и лошо управление. Хората излизат на протести, недоволни от правителството, и Българска народна банка започва масово да печата пари, за да спаси изнемогващия бюджет. Левът стремглаво губи стойността си и цените скачат остро, а след тях и минималните заплати. Ако 92-та си спестява от 2 години, за да събереш 2-3 хиляди лева, 97-та с тези пари не можеш да си купиш една пържола. И вкъщи имам книги, на които пише цена 10 бона. Това се нарича хиперинфлация. До там ни е докарала корупцията. Как сме го спрели? От 1 юли 97-та заковаваме стойността на лева към немската марка. От тогава БНБ няма право да печата пари, когато си иска. Но 99-та еврото заменя марката в Германия по този курс. Така ставаме заковани към еврото по същия курс и вече 27 години България следва паричната политика на Европейска централна банка. Сега, от тази година, и ние въведохме еврото. Управителят на БНБ вече седи на масата, на която се решава паричната политика на цяла Европа. И до сега следвахме тези решения, но нямахме право на глас. Сега имаме. Отделно от това, външни пари влизат по-лесно в държавата, защото европейските туристи и инвеститори не трябва да плащат такси за обмен на валута. А какво става с цените? При другите държави, които късно влизат в еврозоната, прякото поскъпване от еврото е нищожно. Но тези числа са в страни, в които институциите се грижат срещу злоупотреби. Не разчитам, че при нас ще е така, докато имаме корупция, а и войните не помагат. За да спрем злоупотребите, ни трябва ново мнозинство в правителството. Влез в профила ми за още видеа на достъпен език.